Здравейте, аз съм Георги Бабалев и това е началото на един нов етап в моя живот. Ако това, което правя, ви харесва и искате да следите моето пътуване като футболист в чужбина, абонирайте се за канала, ударете камбанката и не пропускайте следващите епизоди. Да започваме! La Calut. Арис, днес трябва да се разделим за известно време. Не си много щастлив от факта, ама какво да направим? Такова е. Арис, с мен ли тръгваш? Ще ме изпращаш ли? Малко помощ, няма да бъде лоша, закъсняваме, както винаги. Е най-трудният момент за всяко едно семейство, спращането. Те аз като съм по-близък с нашите, много грабни и такова. Майка ми се да разплака са. Нормално. Не знам какво да кажа. You got some more, yeah? Who's gonna carry the boats and the logs? That's you, buddy. Както се бъзикаха моите приятели, започва моя горбет. В Истанбул малко повече ще да загатнем какво предстои и такива подобни работи. Няма да лъжа, но много е трудно да се разделиш с семейството. Просто като човек, който е наистина по-близък, ми е много по-така трудно и гадно. Тръгва се, ще се видим в Истанбул. Хайде! Кацахме вече на летището в Истанбул. Така тук малко ще задълбочим нещата. Нали, започвам нещо ново и интересно, как се казва, се бъркам дълбоко. Как да кажа, за мен е много скъп човек, нали, на който много разчитам и все още държа. Преди известно време сестра влезе в влезе в приложението на ChatGPT да провери какво ще излезе за мен. И там интересното е, че излезе, освен че съм футболист, инфлуенсър, което нали нищо общо с реалността. И да кажем, впускам се в едно ново амплоа. И така стигаме до извода, нали, къде ще се подвизавам през следващия полусезон, в кой отбор, в коя държава, къде, нали, така и така. Ще играя в Азия, нали, държавата ще я запази за в момента, нека да бъде малко като мистика. Нали, доста труден за мен период. Точно в момент, в който трябваше да взема едно от важните решения в кариерата си, животът ми поднесе нещо неочаквано в личен план. Което можеше да ме спре, да ме накара да се откажа от всичко. Често казвам, за момент си замислих дали изобщо да продължа с това пътуване. В крайна сметка реших, че трябва да поема по този път. Последните седмици бяха много трудни, имах различни варианти, но след много разговори, много мислене реших да приема офертата. На този етап няма да издам на къде ще летим, ще бъде дълъг полет, не беше лесно решение, защото означава да замина надалеч от семейство, приятелите си, но вярвам, че точно такива решения могат да ти помогнат да направиш следващата крачка в кариерата си.
Надявам се този период да ми отвори вратите към още по-голямо първенство. Това е моментът, в който хората ще разберат защо просто не е поредното пътуване. И така да кажем нещо като нали, за престоя, който имаме в Истанбул. Нали, Не се научиха да пише тия хора, бе. То не знае кога да почне, то не знае кога да свърши. Бе, това са шекспироведи. Едно начало. Не става, бе. Рашко, карай по сценарий. Не, аз отказвам това нещо да го кажа в ефир. По сценарий карай. Сценария не струва! Яман от разбирачи, бе. Безхаберник! Истерик! Самодееца ти! Ще дай изяме! Всичко е под контрол. България, Истанбул за малко да изтървем полета. Тук нямаме много време. Адски много хора. Само колко хора дойдоха да посрещнат гъба. Бая фенови, мама. Кацнахме вече в Киргизстан. В град още сме. Още един от най-старите градове в Централна Азия. Намира се в южната част на Киргизстан и е много близо до границата с Узбекистан. Дали доктор на науки. И Аз съм доктор на науките. Казва, че е търговски футболен регион с доста страстни фенове. Да видим гъба ще ги спечели още в началото. Да разберем. Клипа е класика. Това е моят любим клип. И така, това беше само началото. В следващите епизоди ще ви покажа как започва живота ми тук. Ако видеото ви е харесало, абонирайте се, защото те първо предстои най-интересното.